този повод. Точно така. Пренасяме се във Франция, където уникална изложба в Париж представя изключително красиви български автентични килими. Те разказват 350 годишна история на килимарството у нас. Експонатите са от 18, 19 и 20 век, но багрите все още са живи. Очароват и разказват истории. Затова в името на изложбата Българския културен институт е истории, но цветове. Десислава Минчева разказва. Това е една много дълга история за взаимно привличане и за признание за красота. От една страна е завладяващият и космополитен Париж, а от друга – тайнственото съвършенство на българските килими. Историята започва през 1900-та година. И точно както сега, Париж се готвел за Олимпийските игри само няколко месеца по-късно. Тогава, преди 124 години, Париж е бил домакин и на световното изложение. Българският павилион е бил на брега на Сена, а посетителите му оставали без дъх, когато вътре попадали под магичната красота на килимите. 25 международни експерти присъдили тогава 2 златни и 3 сребърни медала за килими от чипровци и котел. 124 години по-късно отново автентични килими, красили някога български домове, са изложени само на няколко минути пеша от Елисейския дворец в Българския културен институт. Всичките са част от зашеметяващата колекция от над 900 килима на Якоб ван Беелен. Нидерландецът живее в Велико Търново от 2010 година. Прави този запис специално за BTV минути преди публиката да влезе в изложбената зала. Пак пишат. В този момент, малко преди откриване на изложба, винаги много ме радва. И това трябва постоянно да виждам. Затова, според мен, България трябва да вземе мерки или стифа да има национална музеен за български килимарство. Както в Турция има, в Азербайджан има, в Сърбия има. Работи за каузата. Се радвам, ако още хора ще включат в този инициатив, защото добре за България, мисля. Тази изложба е една от многото истории, които може да бъде разказана за България. Бих казала силна история, тъй като тя прави усилия да докара от България до Париж, до Франция истински автентични килими, не просто репродукции или картинки, които са част от домовете на хората преди 100, 200, 300 години някои. Разказват истории тези килими. Тези килими имат истории и разказват истории. Да, те могат да бъдат пикнати, усетени от хората, които влизат тук. И да, мисля, че тя е разказ за живите ни традиции. Спомням си, когато се запознахме с господин Якоб ван Беелен, на които всички тези килими, които представяме, принадлежат, те са част от неговата лична колекция. Той ми каза, вие на изток все още имате живи традиции, нещо, което в Запада вече не съществува, и смятам това за огромно богатство. Тази изложба вече е факт, но от срещата ви с колекционера, какво ще излезе? Коя ще е крайната стъпка, крайната цел? Намирам изключително очарователно старанието му да се грижи за българските традиции, бидейки чужденец, макар и живеещ в България. И искрено адмирирам неговата цел и мечта да създаде музей на българското килимарство. И мисля, че това, с което ние сме любопитни за хората, които влизат тук, е именно това, с което сме идентични, това, с което сме различни от тях. И да, това е много любопитно за чуждестранна публика. Сега остава и самата България да бъде убедена, че музей трябва да има, защото публика за нашите живи традиции очевидно има. И тя съвсем не е само в Париж. Десислава Минчева от Париж за родните килими, които покориха Франция. Деси, благодарим ти. Много е хубаво да имаме такива репортажи. Да, благодаря.